Здравейте! Отново сте с Дария. Днес ще ви покажа как да си направим ето такъв лак за ногти. Вижте го. Много е сладичък. За целта ще ни трябва нашата кукичка. Ето тази кукичка. Ето. И този стан. За тази цел, освен кукичка и стан, ще ни трябват момент само да ги намеря. Ще ни трябва една закопчалка. Малка закопчалка. Една си харесва. Ако искате, може да го правите и без. Закопчалки. И за това харесвам ми да си ги слагам на закопчалки и другото закачвам, защото просто не искам да ги губя, защото имам две вече от един вид и какво да ги правя. Трябва да си ги закача някъде. Ето за това. Така, ще ни трябват втори цвят ластички. Момент, само да си изкарам друга кукичка. Ще ни трябва втори цвят, първи цвят ще ни трябва цветни ластички, каквито вие си поискате. Следващия цвят, не си мислете, че ще бъде прозрачно, не, няма да бъде. Ами ще ни трябват малко чернички ластички. Ето. Момент, само да си ги изкарам. Ето, черен ластик. Стандартен черен ластик. Така. Станът ви винаги, когато плетете с мен, трябва да бъде обърнат ето така на зигзаг и улея да е към мен, т.е. към клипчето. Ако го гледате. А от моя страна, моето улей трябва да е към вас. Така. Започваме с два ластика, слагайки ги тук, на тези позиции, тук и тук. Продължете нагоре, според зависимо от колко искате да бъде. Моето е било 3 ластичета. Трички. Ето така. Оп, извинете, моя е грешката този път. Да, след това ще го мръднем. Сложете една ластичка тук, черна. Някъде по средата. Тук. Тук една. И последната ще бъде тук. Сега, грешката, която аз пуснах, преместете ето тук. Откачете ги тези. Обърках, съжалявам, простете ми, за да може да се получи кутиката на лака. Кутичката на лака. Така, продължете. Продължете по същия начин, както го бяхме направили. Сега. Поправете си грешката, като просто махнете излишните ластички.
Ето. Ето такъв селака. Сега, понеже изглежда така, няма да плетем насам, ами ще обърнем и ще сложим подсигурителни триъгълници. Но вече и тук слагаме един подсигурителен триъгълник. Ох, не. Не ми харесва.